Добро утро! Епизод номер 474 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Боян Петров и темата за тази сутрин е фокус върху хората, а не върху технологиите по време на физическото дистанциране. Още от самото заглавие на този подкаст може да видите, че умишлено не е използван това широко в момента разпространило се съчетание социална изолация, защото ако се замислите, в момента хората не са социално изолирани, а са физически. И дори бих казал не толкова физически изолирани, защото не всеки може да се излезе от вкъщи и да отиде най-малкото до отсрещния магазин, а сме дистанцирани. Тоест има значение дали говорим за социална изолация или за физическа дистанция, физическо дистанциране. Но така, оставяки на страна това разграничение, което лично за мен има значение, защото социалната изолация, нали, ако влезете в затвора, тогава има, нали, карантината не е затвор, а е доброволно, здравословно оттегляне и дистанциране, докато мине това, което има да минава. Сега, в този подкаст ще ви споделя 6 неща, на които да обърнете внимание като ръководител на екип, така че да можете да влезете в ритъм, да синхронизирате работата си с хората във вашия екип. На първо място аз ги изверх на базата на единия месец и нещо, което вече имаме за леба си, работейки в това физическо дистанциране. Ще имаме поне още един месец до 13 май, ако не и повече. Така че има значение целенасочено човек да обърне внимание на нещата, които могат да подобрят работата в тази среда, в която сме. Да не забравяме, че това ще отмине. Но хората във вашите екипи ще попаднат в две основни категории в времената на това физическо дистанциране. Едната от първата категория от хората ще с минаване на повече време все повече ще се вглъбяват в себе си, ще има някакъв елемент на дистанциране, леко депресиране, т.е. едно затваряне, т.е. това, че има физическо дистанциране, ще се отрази негативно върху начин, по който работят. И ще има втората категория, върху която ще попаднат хората ви, са тези, които малко по-бързо се адаптират и почва да им харесва този начин на работа и нещо повече, може би ще станете по-продуктивни и ще имат повече време за работа и по-скоро ще имат повече време за себе си, отметайки или дори вършайки повече работа, отколкото преди. Сега, в тези две основни категории може да са повече, но просто за простота избирам да ги разделя само на тези две. И в тези две категории вече ще имате различни нюанси. Естествено, има значение първо да нямате един и същи подход към различните хора, защото те имат различни нужди в този случай. Нали? Съвсем конкретно хората, които малко се повече се затварят, т.е. при тях трябва малко повече изслушване, може би малко повече търпение, докато другите, които виждате, че стават по-продуктивни, точно обратното, няма място за толкова изслушване, а по-скоро, нали, захващане на проекти, които са били отлагане или подготвяне на работа за нещата, които така иначе предстоят да бъдат свършени през годината. Правяки това уточнение за двете основни категории хора, просто може да си видите вашите хора къде попадат и съответно действително да имат. На първо място вие самия къде попадате. Този, аз лично за себе си мога да кажа, че се усещам във втората, още втора категория, още на третата седмица, след като, нали, се порадвах на първите две седмици така забавяне на темпото, още на третата седмица вече имах нужда да почна да върша нещо и, нали, съответно това е факт. Изнесахме част от обученията си вече във виртуална среда. Имаме и отворно обучение на 24 април във вторна среда, но това не е темата в момента. Темата е 6 неща, на които аз идентифицирах, че могат да ви бъдат полезни в организацията в тази нова среда. На първо място, автентичност. Първо, тази автентичност да дойде от вас, но на второ място да създадете среда, в която хората автентично си казват какво е състоянието в момента, какво е нагласата, как се чувстват.
те няма да са в това автентично състояние, ако вие не го излъчате. Затова на първо място автентичност. Не ми действа добре, примерно, тази ситуация, депресирам се, изчетах всички книги, каквото и да е. Или точно обратното. Имам прилив на енергия, вече се наспах, липсата на пътуване вече така, ми подейства до такава степен, че вече с нетърпение чакам за дойде 13 май, там, която дата ще бъде реалната нова дата. Новото време ми дава възможност за трениране, влезнах във форма, каквото и да е, няма значение. Тук е важното, на първо място, вие да не дадете социално очакване и отговор, но да провокирате хората си автентично да си споделят къде е. Така че на базата на тази автентичност да можете да се свържете от автентично място с тях и те с вас. Второто нещо, на което ви кажа да обърнете внимание, да центрирате вниманието ви върху хората, а не върху технологиите. Това го забелязах от миналата седмица, когато направихме няколко тренинга виртуално по 3 часа и това, което усетих по себе си, че особено в първите два, цялото ми внимание беше върху това системите да работят добре, всичко да е стабилно, всеки да е запознат с тази виртуална среда в Zoom, която имаме. И това се отрази върху качеството ми, свързването ми с хората. Това е, когато съм в тренинг залата, на 100% вниманието ми е върху човека, върху хората, върху тяхното вглъбяване, замислене, израстване. А в виртуалната среда вниманието, част от вниманието ми, дори по-голяма част от началото, отиде в технологията, да обезпечим, че всичко е наред. И това е моята покана и към вас. Независимо в каква форма в момента възобновявате работата си с екипа, няма значение Microsoft Teams ли ще бъде, Zoom ли, Skype ли, или дори просто по телефон, няма значение. Всъщност, тогава, когато се свързвате с човека, насочете, центрирайте вниманието си върху него, върху това, върху което той има да върши, просто върху човека. Значи първото беше автентичност от вас към хората в екипа, за да създаде среда, в която тя да е посочена. Второ място центриране върху хората. Няма значение толкова какви са точно технологиите, няма значение точно колко е добра интернет връзката и така нататък. Трето място. Създаване на яснота и създаване на среда за изслушване. Сега, в това състояние, в което някои хората може да се чувстват леко несигурни, нали, точно какво предстои, как ще продължим да работим и така нататък, има място да създадете яснота и да ги успокоите, но реалистично да им кажете, нали, какво е вашето усещане, независимо какво се случва на следващите 6, 12, 24 месеца, по-скоро може би до 12, как вие виждате нещата, но след това още повече време, това време, което сте отделили за изслушване на хората си в реална среда, би го множил по 2. Хората да си кажат как се чувстват, не тяхната, да си кажат притесненията, да си кажат амбициите. Тоест, припомняне, това е трета точка, създаване на яснота от ваша страна, но след това създаване на пространство, в което да има повече изслушване от ваша страна. Четвърто място, което вече няколко души ми споделиха и в тренингите, което забелязват, че някои хора от техните екипи бъркат работата от вкъщи с почивка от вкъщи. И това е лесно да се разбираемо е, лесно е да се разбере това нещо, че тогава, когато сте заобиколени, нали, с всички домашни неща, които ви разсеиват, само че те не могат да ви разсеят, ако вие сами не се разсеете. Тоест, тук идва вече личната дисциплина и хигиена на вниманието да създадете среда, в която може би направите някакво разместване, да се отделите кът вкъщи, който ето, има още един месец, така че кът, който е посветен на работата вкъщи и буквално 5 или 6 са там, когато свършите работно време, затваряте си кът, този кът и се премествате, нали, до другия ден. Тоест, отделяне на работата вкъщи и почивката вкъщи, като, нали, не трябва да се превръщате в 24-часова смяна, това присъствие, че сте си у вас. Така, това беше четвъртото нещо. Работата вкъщи е различна от почивката вкъщи. Петото нещо, на което искам да ви наблегна вниманието, е да видите, първо да усетите кой е вашия ритъм
и след това да си го поддържате. Моя ритъм, аз всяка сутрин си ставам по едно и също време, независимо събота, неделя, карантина, не карантина, 6 часа, когато е по-мълния и по-рано си събуждам, водата ми събужда по-рано, но това е положението. Ставане, сутрешните ритуали, гимнастиката, душа, студения душ и след това писане, фокусиране върху деня, среща с екипа, независимо какво е, влизане в ритъм, всеки ще бъде отдано. Сега хубавото на тази ситуация в момента е, че след обяд, час, час и половина, спокойно мога да полегна. И да направя един рестарт. Това е лично за мен, което работи, така че затова съм благодарен на това положение, което е в момента, защото ми дава възможност за след този ден сън. Тоест, вижте си кой е най-добре работещия ритъм в момента и просто си влезте в този ритъм. И на шесто, но не на последно място, малко хумор. Здравословна доза хумор. Ако прекалено сериозно ги гледате нещата и нали, така апокалиптичното настроение, нали, от вечерните новини се пренесе в работните ви срещи, нали, то в действително в един момент трябва да стане мъчене. Здравословна доза хумор, в зависимост от това какво могат да понесат хората и какво е тяхното състояние, съответно и вие колко вица сте почели предния ден, това не трябва да се подценява, да се гледа малко по-леко на нещата. Това бяха 6-те неща в този 474-ти епизод. Ще ги повторя пак и аз да си ги запомня. На първо място хората ще ви попаднат в две основни категории. Разпознайте ви в коя сте и хората от вашия екип в коя са. Дали са хора, които отиват надолу по кривата на емоциите или по-скоро са нагоре. На първо място автентичност. Второ място центриране върху хората, а не върху технологиите. На трето място създаване на яснота и повече време за изслушване. На четвърто място, работата от вкъщи е различно от почивката вкъщи, т.е. създайте си и поканете хората си да създадат обособен кът за работа. На пето място, влизане в ритъм, вижте кой е вашия ритъм. И накрая, здравословна доза хумор. Това беше от мен за епизод 474, фокус върху хората, а не върху технологиите по време на това физическо дистанциране. Каня ви, все още има места за 24 април да се включите в групата за виртуално обучение, което ще направим за ръководители на екипи, ефективна комуникация и мотивация. Може би трябва да добавя във време на пандемия, но няма да го добавям, тъй като ще стъпим на универсални принципи, въпреки че естествено ще адресираме предизвикателствата, които са в момента. Това беше от мен. Хубав ден, пожелавам и до скоро.